Болестта като път. Глава 7. Методът на анализа. Още при обсъждането на полярността видяхме, че зад всяка тъй наречена противоположна двойка се крие единство. Защото, каквото не сме разбрали до часа на смъртта си, съзнанието отнася със себе си като проблем в следващото прераждане. Ако човек осъзнае, че този живот е само миниатюрен отрязък от пътя му към познанието, ще му бъде по-лесно да приеме за закономерни и смислени твърде различните изходни позиции, от които хората започват живота си. За нашата тема е достатъчно да осъзнаем, че човек се ражда на света с ново тяло, но със старо съзнание. Човекът, като микрокосмос, съдържа в съзнанието си всички принципи на макрокосмос.